реших най-после да отговоря на един хейтър, който ми пишеше налично в съобщенията в TikTok и какво се случи. Както може да се досетите, аз получавам много съобщения на ден, повечето хубави за мое добро, нали? Но това съобщение ни направи така впечатление и реших да отговоря, защото си бях и подпинал и викам, ще се забавлявам малко. Дадения конкретният човек, не му помня вече името, нещо си там, вие ще видите чатове, ми беше написал Шпутко. И аз, разбира се, винаги съм ви казвал, че на простака трябва да се отговаря с простотия, иначе с друго няма да се разбере. Така че аз му отговорих с какво ма мършо. И той почва да ми пише там някакви глупости, вие ще видите в чата, че такива като мен не трябва да има, някакви глупости, отвратителни хора, какво ли беше на там. И аз му написах как такива красиви като мен трябва да има и той още повече подпали тъпички. Много обичам такива, къде се хващат на всички въдици. Много са глупави, наистина, много бе. Той са по-глупави от не знам от какво. И виждаш се, че той много иска да си пише с мен и продължаваше да пише едни същи глупости. И аз реших да постъпа като един много разумен човек. И понеже той, нали, е момченце с пишленце, аз реших да му пиша в женски род, защото винаги знам, че това много изнервя някой момчета, като ето това наистина само може да го научите от мен, когато се карате с някой. Ето аз, например, му написах млъква и ма, курво такава. Ето, млъква и ма, не курва такава, селянка мръсна, не такива неща. И той ми пише, върви се да стреля, га цялата ти рода умре. Еди, какво си, бе? Ще ви убия, бе, ще намеря, бе. И ми прати мое видео и ми беше написал, виж каква тъпа халка си, е. Той е доста готин. И аз му написах, че ще участва в мое видео и той супер. И почна хора да пише супер много съобщения. Не знам от кога пак може да си трие съобщения в TikTok. По принцип аз мислих, че можеш само за себе си, но явно и вече може и за другия човек, защото той беше написал супер много съобщения. А сега, като влезнах да скриншот на чатовете, ги няма. Но какъв ми е моят съвет към вас? Винаги хейтете и вие такива. Що па да седиш да си мълчиш? Па и като ви е забавно, като мен, що да не се подигравате малко с тях? С такива плужици трябва така да се прави.